Скъпи жители на област Шумен, България днес е на кръстопът. Моментът е решаващ за посоката, по която ще продължи държавата ни. 4 години бяхме последователна и категорична опозиция. Единствената. Не се предадохме и не се продадохме. Изработихме конкретна и справедлива програма за управление. Имаме план за всеки регион, с който да подобрим реално живота на хората, за да има стабилност, предвидимост и сигурност за всички. След 11 изгубени години, които ни поставиха трайно на последните места по жизнен стандарт и развитие в Европа, е време за справедлива промяна. Ние знаем как да възродим българската икономика, здравеопазването, образованието, земеделието, да повишим доходите, да запазим българската природа, да развиваме духовността, културата и спорта. Знаем колко ви е тежко в тази криза, но вярваме в силите на всеки човек и семейство по пътя към преодоляване на страха и възстановяване на страната ни. Не се предавайте, не се колебайте, гласувайте. Заедно всички с гласа си можем да донесем промяната към по-добро. Грижа ни е за хората, грижа ни е за вас. Кураж и на добър час!